всъщност организираме няколко човека, аз и мои приятели. Реших тази година да направя собственоръчно коледните играчки и всъщност това беше причината да се съберем заедно, защото заедно е по-забавно да ги направим. Ще правим различни коледни играчки от пластмасови бутилки, от рула туалетна хартия, от пръчки, шишарки, различни естествени материали. И всъщност всеки има свобода на въображението, всеки се хваща и се прави, има достатъчно инструменти. Някаква екозависимост, природосъобразност, какво сте набелязали? Ами, всъщност, да, тези материали, които не са ни нужни, от тях да превърнем коледната украса в нещо, в красиви коледни украшения. Кои са другите, които участват в организацията? Валентина Добринчева от Сдружението на писателите, всъщност тя ни осигури мястото, кафене Стария Добрич, Ивайло, Стиляна и Ани Кадийска. Това са хората, които са ядрото на това събитие. Тази работилница ще работи само днес или сте решили да заредите коледните предпразнични дни? Ами, всъщност това е експеримент, не знаем какъв интерес ще има. Ако има голям интерес, ще направим и следваща такава в близките дни до Коледа. Това само за собствена употреба ли ще бъдат играчки или? Ами ще го решим в последствие, нека да видим първо продукцията как ще дойде. Най-вероятно ще украсим кафенето Стария Добрич и всъщност всеки, който си направи играчка, има право на избор дали да я остави тук или да си я вземе със себе си. А може до четвъртък и щанд да отворите на четвъртък пазар? Еми ще видим, да, може и да отворим наистина. Очертава се доста голям интерес, надявам се на всички да им е приятно прекараното време тук. Довели сте най-малкото джудженце тук да прави играчки, кое ви заинтригува? Ами коледния дух, предполагам. И това, че му е вече втора година. И първата, не знам дали разбра кое е Коледа, кое не, но се надяваме от втората да го разбере, да го почувства. А как ви се вижда тази идея? Играчки от екопродукти, неща, които хвърляме? Ами супер, трябва да има повече такива инициативи. И да се заместват пластмасовите с органични играчки. А бихте ли си сложили на елхата такива играчки? Да, разбира се. Още нямаме елхан, като се купя със сигурност. Предпочитам да не е определено коледното дърво, да не е определено като елха, ами да е всеки един вид дърво, което е живо и не трябва да бъде отрязано и нали, умъртвено в цел културата на една новогодишна история. Какво ще има в чувала на дядо Коледа за него? Ами за него сме избрали необходимите му за бита, хавлийки, чорапки, дрешки и чакваме да видим бабите какво ще подарят. Той се казва Огнян.